Стар на втор час. Слави ЦСКА. 2-10. С 11 си Марине. Дай, Иване, Зесия. Дай, Зесия, не го бъде от Зарез, от Търнео. Браво, Марти. Давай, давай. Айде, бе, Мите, натиск има опция. Йоане, настъпиш ли още два пъти идваш при мене? Чули ме? Имаш човек с лице на царе. Чули ме? Дай ми знак, че си ме чул. Яворе, играй си ме. Играй. Мите. Ява. Ява бързо, бе. През вратаря. Отваряй. Пак с него. Асене, Асене, ще седнеш при мене, да знаеш. Аска, с вратаря играй пак, бе, ей. Наша, давай. Не, не, Дани, не. Са няма от дясно стане. А се не стъпай! Ти си защитник, бе! Взимай, бе! Взимай, бе! Взимай, излизай! Излизай, Дани! Много се не пиши на гледата! Сега, сега! Сега, сам! Сам! Абе, не спирай, бе! Ти му се не спирай, бе! Ей, Йоане! Разпорът си с тебе, разпорът си сляво, дявки мигаме! Братите, коте! Айде, поле, търсия някакъв... Тръгни напред. Дани, Дани! Дани, тръгни напред! За тебе спри да пиеш с препарател, чуваш ме! Гледи, вите! Добре, дай я сега! Браво, е, дете! Не бързаш! Ето ти го, Явор, почакаш! Кава, тук, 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 кава, кава! Ти номер, думата справа на тебе! Там, там гони. Давай, Вице, ти си Вице, це. Там гони, Вице. Стой тук, да не може да давам. Явор, отваряме сега. Тръгвай, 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 тръгвай. Ей, друг, отвори му на то, че ме не се събира с него, бе. Ей, Махи, не може отвориш на тъча, още веднъж ти идваш и сяраш. Чули ме, бе? Не ме интересува, какво ти приказвате там. Чули ме? Благодаря ти! Ей, това е си от една. Явка, нали се разбрахме, че Иоанн излиза? Окей, окей. Ей, Зея! Влизи навътре, Йоане! Идеално! Само му я дай! Лека съм него, да бие идеално! Оле, още напред! Няма да се присня, аз напред че играеш! Ще се извърли, той си гони в център. Затворим линията към вратаря и ти си готов. Идеално! Идеално, пак! Идеално, затваряш линията към вратаря. Готов си, взехме я. Имаш десен крак дълъг, използвай го. Това не ще ти отиграеш и топката. Марина! Ей, ей, Асене! Тая е на Марин, а ти се сигуряваш. Тази Марин го паща. 11 номера сега се сигурява. Поле! 15 минути концентрация. Гребе, тъй като ще си ти не гребе. Тари, почи. Превъртай!
Превърте нещо в футбол, спря второ. Отваряй. Аз имам неговите рейна. Тръгваме, тръгваме. Браво, Дани! Марто, само една случи! Тук е футбол, кой ще дойде сам? Дълъг! Посегни че още един път! За десен как, за левия пак идваш! Браво, Вите! Отваряй, отваряй! Дай, море! Дай, бе! Какво скачаш тя на тебе? Дай! Дай, да лапи! Дани, да ливе! Имаш Явор на линията. Ела, моя пред коле! Дай, ето го, той е готов, дай му една на него, защото пускаш на червено, не мога да разбера. Застани пред човек, как ще ти я хвърли, бе. Свето, беги на тази. Соли, силно пред. Хвърли! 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 Мине пред него, тогава хвърли ти, какво чакаш да стане, няма да остава. Ама, бе, какво чакаш, бе? Хайде, бе, пламене. Край. Отваряй. Кошката! Тони! Бас! Аре, получавай! На неговата линия! Дани! С десния! Браво! Айде, Дани! Един! Браво! Не, по-близо с него треси! Първият път! Браво е, Дани! Дани, браво! Браво, Дани! Не за сал! Ай, тръгвай, моли! Хайде, бе, пламене, дай му опция в средата, бе. Стига се кри там, бе. Вземе още 300.
The five. The five. Pane, pas. Давай, давай, сам, сам, сам. Очень такая, как будто. Где есть, как будто. Добите се. Давай, ступи, ступи се. Браво, ще бути напред, као остани, као остани. Остане ти си. Добите се. Браво, Дани. Бързо, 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 бе! Това не е бързо, бе! Браво, Дани! Данка! Дани! Иване, показвай се! Яворе, показвай се! Браво, тръгвай! Егоро! Яворо! Браво, Яворе! Можеш ли още да не бъдете? Зея! Има фал, ставай, ставай, ставай! Представи топка, върши! Давай на място, не ми подритвай! Мука! Мони! На другата страна, бе, стига едно и също, бе. Идеално! Браво, Яворе! Какво искаме? Играй си! Играй си! Играй си!
Ajde, ne, sad, ute. Kraj na 2. čas. 4:0 za CSKA.